бомбардировки, смяна на режими и въпреки всичко, основната задача на училището винаги е била да дава трайни знания и да подготвя достойни хора. И днес с гордост може да се каже, че тя е изпълнена с чест. Но нека погледнем в миналото. През 1903 година то се превърна в девическо педагогическо училище, а задачата бе да се подготвят учители. През учебната 1910-1911 година училището получи името си Свети Климент Охридски под ръководството на Стоян Кавлешков, брат на известния български революционер от Априлското въстание Тодор Кавлешков. Но още от създаването на Трета девическа гимназия и учители, и ученици желаеха нова, широка и уютна светла сграда. Строежът на ново здание започва през януари 1947 година. То бе достатъчно голямо, за да приеме и 6-та мъжка гимназия. Годината е вече 1954. Трета девическа гимназия и 6-та мъжка гимназия ги обединиха в пълно, средно смесено, общо образователно училище и получи ново наименование – 32-ро средно училище Свети Климент Охридски. През 1976 година руският стана основен чужд език, а по-късно след промените в България през 1992 година въведоха първата паралелка с чуждоезиково обучение с първи чужд език – английски. През годините училището се превърна в гимназия с разширено изучаване на чужди езици, а именно английски и руски. Постепенно английският се наложи, а след него се въведоха за изучаване и немски, френски и испански език.